И в края на емисията към днешния празник Цветница, деня, в който Спасителя е посрещнат в Йерусалим с маслинови клонки и цветя. Празникът винаги е в неделята след Лазаров ден, една седмица преди Великден и един от най-хубавите пролетни празници. На службата в храмовете християните държат в ръцете си осветени върбови клонки, които заменят палмовите клонки – ваи, сякаш отново посрещат своя Спасител. Осветяването на върбичките се извършва на всенощното бдение в събота вечер. След богослужението християните отнасят осветените върбови клонки в домовете си за здраве и предпазване от болести и зло. Вярва се, че осветената върба има предпазна и възпроизвеждаща сила, затова тя се запазва цяла година пред домашната икона. Българите наричат празника още Връбница, Цветна неделя, Вая и Куклин ден. Имен ден празнуват всички, носещи имена на цветя, растения, храсти, дървета и билки. Честито от нашия екип!